Здравейте! Аз съм Дарена и съм част от ISEC Варна. Какво за мен е ISEC? ISEC за мен е една възможност да преоткрия себе си, да предизвикам себе си и да се развивам, да правя грешки и да се уча от тях. ISEC Варна е моето второ семейство. Тук съм заобградена от хора, които ме обичат, подкрепят и ме вдъхновяват всеки ден. Благодарение на тях аз не спирам да правя крачки напред. А ти готов ли си да направиш първата крачка? Кандидатствай сега! Здравейте, аз съм Тереза и ISEC е навсякъде. Здравейте, казвам Стефан Петров. Преди да вляза в ISEC нямах ясна представа какво точно е организацията. Просто знаех, че е една от поредните студентски организации, които можеш да членуваш. Но всъщност ISEC е много повече от това. В ISEC си обграден от правилните хора. Хората, които развиват тебе и ти развиваш тях. ISEC създава лидери. Така че всяко едно пътешествие започва с една крачка. Направете го и вие. Здравейте, казвам се Теодора Йорданова. ISEC ми дава възможност за социално развитие, лична мотивация, професионални и личностни качества. Така че, ако имате желание, ще се радвам да кандидатствате. Успех! Здравейте, аз съм Евелина и съм част от ISEC Варна. За мен ISEC е една истинска сбъдната мечта, защото тук е мястото, където амбициите и целите растат постоянно. Защото постигайки дадена цел, не се отказвам, а амбициите ми растат още повече и се стремя да се развивам още повече и вярвам, че желанието ми за развитие няма да спре. И съм щастлива, че в студентския си живот намерих ISEC, защото хората от ISEC са мои истински приятели. Те са до мен, когато имам нужда, помагат ми както лично, така и професионално. Аз съм повече от студент, а ти? Здравейте, аз съм Петър Шалев и искам да кажа, че ISEC ми дава това да се запозная с хора, които знаят какво искат от живота. Бъде повече от студент. Здрасти, казвам се Любов. Благодарение на ISEC мечтите ми се сбъдват. А ти, готов ли си за нови преживявания? Тогава кандидатствай сега.